Напазарувах работи за Сабатона. Искате ли да видите работи за Сабатона какво напазарувах, а? Много кеш, чат. Много кеш оставих. Чакай сега. Тая работа после. Тая работа после. Така, какво купихме за Сабатона? Ага. Logitech StreamCam. Даже съм натиснал кутия. Logitech StreamCam. Logitech StreamCam. Logitech StreamCam. Logitech StreamCam. Четири Logitech StreamCam-а. С пет преходна за пет преходника за пете камери, за да можем да имаме камери... Камери насякъде. Did not find any threats since your last summary. Nice. Така че да, подготвил съм ви за Сабатона. Да си ебам, майка. Подготвил съм ви за Сабатона. Камери насякъде. Камери за насякъде. Всяко нещо, което правим, ще има камера. USB контролера ще му дойде тежко. Директно към дъното. Сметнал съм си USB-тата, затова са толкова. Сметнал съм си USB-тата. Днеска намерих, буквално, имам чувството, че последните 4 налични стримкама у София. Никъде няма, гайс. Никъде няма. Така че чувствам се като един човек, който има дефицитни стоки.